Ученически игри по шахмат, квалификации за зонални първенства се проведоха в Стара Загора. Организатор на проявата бе шахматен клуб Траяна 2011. В момента провеждахме областните ученически игри и при малките от 5 до 7 клас и 8 до 5 до 7 и 8 до 10 клас, който е квалификационен етап при ученическите игри за зоналните първенства. Зоналните първенства ще се проведат на 27-ми в младежкия център в Хасково, другата седмица. Имаме вече резултати, довършва се в момента една игра, но имаме ясни първенци и в двете категории. Участниците бяха разделени в две възрастови групи – от 5 до 7 клас и от 8 до 10 клас. Победител в първата група стана отборът на второ основно училище. Първия кръг от 4 срещи имаме 3 победи на загуба, а втория кръг имаме 4 победи. Колко време се занимаваш с шах и как се запали, как дойде страстта ти по този спорт? Аз по принцип в момента не се занимавам с шах като малък, но тогава бях в клуб шах и имах успехи, сега игра за училище. А какво ви предстои за напред с шахмат? Предстои ни да ходим да играем с Хасково и ако там се класираме, ще отиваме на републиканско. При групата на по-големите победители са отборът на професионална гимназия Иван Хаджикенов Казанлък. Участие в надпреварата взеха общо 5 отбора.